Намираме се в известен търговски център в столицата. Днес е един от най-дългочаканите дни, Черен петък, най-вече чакан от шопинг маняците, а и за тези от нас, които все пак желаят да си купят нещо на по-ниска цена. Още от ранни зори в мола е пълно с хора и те са се отдали на шопинг приключение. Намаленията започват от минус 20 и стигат до минус 80%, а така или иначе интензивният трафик в столицата днес е още по-засилен, особено в района на моловете. Паркоместата определено са доста ограничени, а какво искат да си купят хората днес и дали черния петък ги води в мола, ще видим в следващата анкета. По какъв повод сте днес в мола? Черния петък или? Аз работя тук. А вие работите тук. А какво мислите за черния петък? Не е реален, не е реален. Защо мислите така? Мое мнение е лично. И няма да си купите нищо? Не, само ще продавам, няма какво. За черния петък ли сте тук в мола днес? А, не. А какво мислите за този ден? Какво хубаво е. По принцип има някакви промоции, но аз не съм дошла точно за черния петък. А вярвате ли, че всъщност отстъпките са истински? Да. Какъв е повода да бъдете в мола днес, черния петък или просто на разход? Двете, тъй като има много хубави намаления в някои брандове, аз съм фен на някои от тях. Това ме потикна да изляза, както да се разходя, така и да видя намаленията днес. Тъй като знам, че ще има също много хора в мола, обичам да съм сред хора и така. А смятате ли, че намаленията са реални? Не, смятам, че намаленията са, как да кажа, или са сложени намаления на стари неща от стари колекции, или са просто са сложени изкуствени цени, но реално намаления няма. Като цяло не съм заделил някаква конкретна сума, възползвам се от някакви намаления евентуално, защото нали, черен петък е на друго. Вярваш ли, че те са реални? Не, в никакъв случай. Това са глупости. Буквално, само на избрани артикули има намаления, това са абсурдни работи. Какъв бюджет сте си заделили горе-долу за пазаруване днес? Между 200 и 300 лева. От какво ще се възползвате? От покупки на дрехи или ще видите и за някакви коледни подаръци? За двете, главно за дрехи. Какъв е повода за посещението ви в мола днес? Черния петък ли? Не, отиваме да ядем. Мислите ли, че има реални отстъпки? Вярвате ли? В някои случаи има реални отстъпки, действително. В някои от магазините. А мислите ли, че това е една добра практика по принцип за пазаруване на този ден? Тук в България не. Ние си накупихме разни работи, следехме преди това цените. Какъв бюджет сте отделили за пазаруване днес? 2000 лева. Добре. За черния петък ли сте в мола? Да. А мислите ли, че отстъпките са реални? Честно казано, на повечето продукти не, но има неща, които са намалени. Какъв бюджет горе-долу сте отделили днес за шопинг? Вече съм на 600 изхарчени. А на какво залагате? На дрехи или на коледни подаръци? Дрехи, подаръците са купени. Вярвате ли в намаленията? За сега да. Колко пари сте отделили за шопинг? Всеки път различно, благодаря.